Готово. Вече върви запис. Има микроSD карта. Да, 32 гигабайта. И звук. Записва и звук също. Тя към нея? Камерата към нея ли? Там как е отзад? Тук е добре. Камерата към нея ли пристигна или отделно? Аз пък камерата. SD карта. Ами не, отделно си. Отделно си я слагаш? Да, 40 лева, колкото забравя. Искам да направя едно филмче, как паркирам в гаража. Да го публикувам в YouTube. Ще изложа музика. Тя беше настроена, обаче прави адски големи файлове. Беше настроена на всеки 3 минути да прави нов файл. И файловете стават, 3 минути стават 400 мегабайта, смятай. Ами тя е ефтина и вътре няма силата да прави по-дълбока компресия и записва 24 кадъра в секунда, кадър след кадър. Снимка след снимка. Тя де-факто прави бързи снимки. Снимка след снимка, штрак. И ти после ще ги компресираш? Като ги качи в YouTube и то само се компресира и става достъпно във всякакви формати и всички става просто идеално. И така, тук дистанционното да натисна страх да се вдигне вратата. Ще бъде просто, вратата се вдига, влизам вътре, паркирам. Тока кой го плаща? Това нещо. Ами, тока го плаща единият от собствениците, защото така са се разбрали и той 2 пъти в годината вика фирма, която с една пръхосмукачка изсмуква пръха. Абе, долу е като аптека, човек. Просто е фантазия. Аз не знам тук дали да мина дясно. Не, долу ще. Много не искат много хора там да влизат, защото всеки се оставил покъсне на такива неща. Юрка, доктор ли съм, 7000 лева, даже 8000 лева. Как ти се струва? Добре, не са 2 места? Да, ти сега ще видиш, аз даже имам рулетка, даже 2. И ако имаш време ще помоля да измерим реално колко са, какви са размерите, защото в документите пише някакви абсолютни фантасмагории, изобщо не мога да разбера какъв е реалният размер на местата. И първата ни инвестиция в урбанизирана територия. Сега съм инвестирал в трънки и глубинки. Камерката. Аз не знам, пратих ли ти един линк с първия запис? Да. Гледа ли го така на цял екран да видиш как е? На цял екран не съм. Можеш да го чукнеш и то става на цял екран и се вижда. Защото е Full High Definition. Има само едно насичане. Всяка секунда цак лекичко и това насича, ама записва. Дата час веднага слава. Даже и светофарите се виждат. Табели всичко. На табелите покът ги приближиш така. Не е перфектно, ама сега за тези пари.
знам, като направи файл с големина 2 гигабайта, ще го... Защото иначе аз мога да я оставя и по 3 минути, нали? Обаче после как ще стане сглобяването? Трябва да търся софтуери, конвертори, чудеса... Не знам. Аз между другото тъй или иначе трябва да прекарам през някакъв софтуер, за да махна звука и да сложа мой звук. Ще видя как ще стане. Още съм с зимни гуми. Ти сложи ли летните? Трябва да сложа летните гуми. Аз не знам дали пък да не си купя едни джанти, ама ми се струва, че сега на тая кола гараж ще купих сега и джанти купя. Мисля, че ще ми дойде малко много. Гумите са вече ще станат сега. Не станаха на 7 години, сега станат на 8. Ами моите са на 6 години. Те остарява ли? Ами стареят. 7 години им дава ли старение максимум, смисъл поръчвате. Макар че не са много изтъркани, ама... Ами ще изкараме тя година, или на 10 години, айде. Да не бъдем максималисти на 7, на 10 години да станат. Ще ги сменя, ще ги хвърля това. Да. Аз чакам толкова съм тръгнал да карам кола. Моите летните са бая поизтрити, обаче зимните имат страхотни графики. Голями. Да видим как ще стане паркирането, защото в този момент е малко. Особено там, като има коли, то днеска е добре да направя снимките, защото няма много колите и хората са отишли по селата. И ти няма ли да го ползваш, нали? Искаш ли да имаш гараж? Да, там ще се оставя колата. Не, мисълта ми, нали, тук ще го продаваш, да го продаваш. Аз ще го обявя за една безпословна цена от 20 000 евро. Някой баровец, който и си е купил апартамент и някъде да спира, може пък да иска да го купи. Защо да не го обявя? Какъв е проблем? Освен това, то дойде малко скъпо да ти кажа. Аз исках уния малките да ги оставя за мен. 4 000 лева, които той взе де факто. Как скъпо, нали? 8 000 лева каза? Ами да. В топ центъра какво искаш да... Ама уния другите бяха 4 000 лева. Нали? Ади 5 да излязат там с всички разходи. Сега 8 000 лева е малко много. Аз ще го ползвам в гаража. Ще обявя апартамента барабар с гаражите за продан. Ще обявя и само гаражите. Ако се появи някой и иска да ги купи за 10 пари, които аз съм дал, що пък да не ги? Трябва да има предложение. Винаги има ненормални хора. Аз как купих на вилата, как купих едно празно място за 5000 лева? Празно тепи. Нали, само заради това, че беше до друго мое място, което бях купил за 500 лева. Другото го купих за 5000, защото ми е паднало пердето. Не съм мислил трезво, имал съм някакви идеи, нали, които не са се реализирали. Що да не ги пусна? И 20 000 лева някой да ми даде, пак ще ги подам. Нали? Но ако ми даде 20 000 евро, също ще ги подам. Трябва да има предложение. Ще ги измеря да видя сега реално квадратурата каква. После за мен това нещо е хубаво като инвестиция, защото аз се притеснявам. Аз имам малко пари, които съм изкарал с невероятно тежък труд, нали? И сега като виждам какво става, долара, еврото, кризи, чудеса, глупости, нали, се притеснявам, че може да стане някакъв проблем да се стопят спестяването, искам да ги инвестирам. Ти си идвал тук, нали? На тая митка. Веднъж съм. Заедно ли бях?